Здравейте! Днес ще поставим на страницата на сайта слайдшоу, което използва миниатюри. Може да използвате слайдшоуто, например, когато искате да представите на вашите посетители вашата конферентна зала, да кажем, или някакви други по-значими събития. Освен автоматичното превъртане на изображенията, слайдшоуто позволява и тяхното ръчно манипулиране с клик върху стрелката или върху някоя от миниатюрите. То е реализирано благодарение на плагина jQuery Content Rotator, който се намира ето на този адрес. Автор на плагина е Ерик Келерик, като ето тук от дясната страна обикновено стои последната версия на плагина. И така да започваме. Най-напред ще ни бъде необходима HTML страницата, на която ще поставим слайдшоуто. Аз ще го поставя ето на тази празна HTML страница. Ще ни бъде необходима папката с изображенията, в която съм поставил тези 4 изображения, които, както виждаме, са реализирани в два варианта. Основното изображение е с размери 500 по 250 пиксела, а малкото изображение е с размери 60 по 30 пиксела. Това изображение именно ще използваме за миниатюра. По-нататъка в папката CSS е разположена CS таблицата на плагина. И в папката GS са поставени JavaScript файловете, които спомагат за правилната работа на слайдшоуто. Така ще копираме тези три папки в директорията на нашия сайт, там където се намира HTML страницата. Ако все още нямате собствен хост, ще ви свърши работа и локалният сървър. В този текстови файл тук съм поставил една инструкция, която ще ни помогне при реализацията на слайдшоуто, тъй като няма да се налага да пишеме код, а това ще ни спести доста време. Нека да отворим инструкцията с текстовия редактор, с който работим. И виждаме, че най-напред трябва да включим към HTML страницата основните изображения. Как става това? Най-напред се създава един основен контейнер div, на който се придава специален идентификатор. Вътре в този контейнер се разполагат толкова допълнителни блока div, колкото изображения ще включим в слайдшоуто. В всеки един от тези допълнителни блокове изображението е реализирано под формата на линк, като тук в параметъра src е описан точния път до изображението, както и неговото наименование, а в параметъра href е записан линка, по който ще бъдат препращани посетителите, ако кликат върху изображението. Копираме този код и го поставяме в областта Body на нашата страница, там където искаме да се появи слайдшоуто. По-нататък в инструкцията ни предлагат да включиме към HTML страницата JavaScript файловете и стиловата таблица на плагина. Стиловата таблица е реализирана под формата на външен линк и се включва в областта Head на страницата. JavaScript файловете са заключени между двата тага script, като в параметъра src отново се описва точния път до файла. Копираме този блок и го включваме в областта Head на нашата страница. Докато основните изображения са включени в
тага body на HTML страницата, миниатюрите са записани в CSS файла на плагина. Нека да отворим CSS файла с текстовия редактор и виждаме, че той се състои от две части. В първата част са описани стиловете за модула, като в тези два параметъра за височина и широчина са записани височината и широчината на контейнера. Вие съответно може да променяте тези два параметъра в зависимост от големината на вашите изображения. В втората част са записани стиловете за миниатюрите. Като ето тук са описани самите миниатюри под формата на така наречения slide link, като от параметъра background image е записан пътя до самата миниатюра. И последното нещо, което трябва да направим по инструкцията, е да включим към HTML страницата jQuery функцията. jQuery функцията е заключена между двата тага скрипт, като е казано, че при зареждането на документа jQuery трябва да намери елемента с идентификатор, със специалния идентификатор и да приложи към него плагина. Копираме функцията и я поставяме също в областта body на страницата, ето тук под основния контейнер. Сега остава само да запазим нашата страница. И съответно да я обновим в браузъра. Виждаме, галерията вече е реализирана и работи нормално. И последното нещо, което искам да ви кажа, че видеоурока, както и файловете, необходими за неговата реализация, се намират на моя сайт и може да бъдат свалени ето от тук. Това беше всичко за днес от мен. До нови срещи!